Европа ли? Европа я. Това е заглавието на най-новата книга на доцент доктор Живко Иванов, чиято премиера се състоя в Пловдив. Деканът на филологическия факултет на Пловдивския университет е подчинил творбата си на търсенето на отговор къде точно е българина – в отрицанието или възхваляването на Европа и европейските ценности. Това, което се набива на очи, е, че ние имаме своите приливи и отливи. Ту имаме така мощни европеистични походи. Ту имаме едно силно самозатваряне, една силна изолация, която много често е обусловена и от начина, по който Европа е гледала на нас. Да припомня само, че не винаги Европа е била Европа. Понякога това са великите сили, които са служили на своите собствени интереси. Доцент Живко Иванов дава и своя отговор на дилемата за или против Европа трябва да е българина. За мен много внимателно трябва да отговорим утвърдително, като утвърдителното отговаряне на Европа да, не означава ние не. Интересен е фактът, че книгата на доцент Живко Иванов събира статии и коментари, писани от него в продължение на 6 години и публикувани на страниците на Пловдивския ежедневник. Прескачането от страниците на вестника в кориците на творба, според критиците, представлява раждането на един нов вид книга. Оказва се, че това е поредният човек, който през един вестник, през медия, през колонка в медия, стига до една книга, която има литературни качества. Доцент Живко Иванов е кандидат за ректор на Пловдивския университет на предстоящите избори в края на месеца.